Здравейте, приятели! Аз съм Дидос. Викате ми Дидото. До мен. Този пиджа до мен. Казва си ли си мен, обаче обича да му се вика. Ендер Кюпо. Ендер Гръл. Не, Ендер Кюпо. Добре. Днес ще играем на Skywars, както виждате. Искахме да играем на Skyblock, но много предпочитанията бяха за Skywars. Да. Защото... друго... Ако трябва ще ви кажем, трябва да говоря днеска в татуа. Някак да е. Защо не съм това, защото не мога да бъде. Добре. Skylar, не знам, трябва да говоря някакви глупости, където са измислени. Да, я е, влизам. Ама не се зарежда от това. На мен не ми се зарежда. Оп, не, паднах! Бъде ги да идвам бързо по тебе. Дала. Я направих. Четири човека, бързо да влизам. Да, ето виждам те. Ето да, бутилка. Да. Прес един човек, той ще го застреляме. Ще го застреляме. Е, неговият плод е по-голям от нашите. Ти нищо. Ще станем при него. Да. Е, не е лоша идея. Ще ме ни отпускаме. И... 3, 2, 1... Дай. О, това кофта че става тъмно. Това ти ще ги сваля с яйца, там и... Цак! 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 Е, вливе! Ще бутнам, ба! Мазар е такова. То бяга, не му каче. Да, значи... Той пак не го... Значи, един четвър, тя не е оливи, ба, че. Три. Три? Или два, не знам. Няма лък. Аз имам 23. Не, жив е. Чай ли го? Уби го. Браво, ай! Чай взема само и тая ми лопата. Да. Кой го застреля? Понякога, иначе има и такива много смели. О, това трябваше да го бутнем. Е, ама ти имаш лък, а на мен ми трябва лък. Къде бе? Като ходи и за него се подава знаците от девчанки. Не знаеш това. Ага. На стол. Като го така просто. Дай маска. О! Ноч майнд. Не, не. Ноч майнд. Да стана, да бъда. Не. О, яко долу има пещера, я. Да, да, всеки има. Да. Не бе, я бе. Добре, скачам. Ама може да игра от някой. Обидях Ендер Дракона. Окей. Айде. Виждаш това бе? Виждаш това, на какво става? Това е за какво става се получава. Айде, скачам. Много ли? Много с авто. Що не ме ще чака, бе? О, тук ли ще сме? Не, не отпарчало съм. Добре, аз съм. Ще се пърля една ли в пърля. Да, ще пърля. Айде да не пуска. Някой ще се бази. Чакай, ако имам яки неща, ще си остана. О, ес имам яки неща. Един ще го убих. Убих един. Окей.
да видя някакви блокове да се стати. Аз имам лук, обаче имам малко стои. Само 10. Вече имам само 6. Да, лук. О, супер, я къде ще имам то. Два ще се настрадим и аз. Ой, не няма нищо, което да ме събори. Останаха само 5 човек. О, там е диамант. Ще заколи първи. Виде. Тук където застана с моят бутел. Три. Пет път бутел. Ей се барикадирам. Барикада, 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 бада, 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 бада. Барикада, барикада. Нещо има отрепене. О, яки неща! Ендер перо! Е, това е ендер перо! Не, да ме тези сейца, не! Може ли да го направиш сега? Не. О, пусна ме! О, къв пътва ме! Да, ме пътва! Имах ендер перла! Ако можех, сега бих толкова много на Цезари да ми бих казал, ако бях сам направо... Ще му се стъжни маничка. Добре, айде. О, супер, браво. Мене си. О, я с вълната най-накра. Ай, да, прав си до мен. Да. Колко играч? Е, но сме да вече. Скачи малко. Да, да. Вече ти има играч. Това е супер, защото... Ще ги правя. Да, но другото тук е долу, виж. Добре, пусна ни. Може да седеш по стълбите и долу да се... Нещо, което е приятно. Към те види тук. Нито един и няма тръгва на никъде. Що? Това път се трепен. Вълната? Да. Що е? Моля. Моля ти са, бъде. Един по-шен. Един по-шен. На отрова. Значи, че тя бъде. Добре, бе, добре. Моля ти се, разбра, бе. Аз то имам 50 стрела, няма лук. Гати. Да. Ама няма гледаш? Умря вече. Може да ставам, само не двамата. Да.
Добре. А, нищо не намери. Ама абсолютно нищо. Това кофта на някакъв шум, защото не намирам нищо. А, някакъв ме цели. Втори не съм аз. А, някакъв бъде това. Ще го почерпя. А, това поне е лекто. Я за цели кирия. Сори? Сори, бате. Още ли ти държи да дължи? Още някакъв секунди. Аз съм влегал бронята, така че може да таковаш. Колко рока? Да, ската. Знам! Не му то цъдал, бе. Не ти биеш. Аз това намаме се виждам, че те убия. Да те убия, аз казах. Той намаме се, че те убия. Не е това. Пусто напаш. А, не ми бъде. А, не ми бъде. Боков. Помните ли се? Нищо. Да. А що сме се разделили? Така. Така искала. Аз не съм без помощ. Има още един. Ай, го отрепям първо него. Не, те саботирам. Не, това не е саботаж. Гад човека! Давай па! Ти си на километър от мене! Аз ще пара имам. Аз ти имаш на тази цена. А, не! Нямава никакъв шанс, бе. Видим се, но да скочи. Ти му отскочи. Дай видим се. Не, но тук е стопото по това, се пак се падат на долу. Чепор лева. Я тоже. Почти пълен. Ти ми къде лоня, бе? Има да отстане. Какво? Къде е тук цели, бе? Как ще ми ги бъдам да изгледа стелата, ама? Как ти? What?
Не. Аз с първи път. Пак не мога да го. Сила. Слушай, гадно да го купим. Ще се бутим. Не искам да го убия, не знам как обаче. И точен съм, кой тъч? Ай ти по-настрая по мене, бе. О, я ще целя. Сон ти по-настрая по мене, бе. Сос го, сос беше по-сериозно от тебе. Ти като бежеш ме, много сте разното от цела. А колко сте имаш? Много. Бяха 50. Колко сте? 20. 20? 20? Кой? Някой? О, ес, печели. Не, имам дава само да го убиеш. Айде, да ви бежеш. Добре. Аз печеля попред. Слушай, следващата битка да бъде, в смисъл следващата игра, че може така. Да бъде... Хайде да не се изтрепи. Само трепота да динка. И ако... Хайде, като значи ще загуби. Гадино, гадино, мръсна, гадна. Пълзвам те! Да може ти ме до неговия бол. Той ще ме застави. Е, изчезна. Даме нощта да видя какво имаш. Много трепа, бе. То значи че загуби се за какво. Това беше казано да бъдеш. Случи не гледаш. Вече падна. Ну что, вот сейчас как-то могу рассказать. Ну, трафика. Давай. Давай, ничто. Никак.
стига, бе. О, не, не. Сима ще не стигнат боку. Делам. Дома, дома. Сейчас я играю на первую, по нам более ставлю. А давай можно купить сейчас. Ваша группа. Умрях ли? Спечелих! Спечелих! Мерси, это было супер! Не становай! Сама одна! Добре, приключваме. Трябва да ви кажа за картата на Ender нещото. Ender Quill. Ще сложим линк. Jump map, да. Jump map, великият jump map. Моля ви да го...